Добре, сега тук, където ги Survival Games, с знака от игрите на глада. Колко ще е такъв филм? Игрите на глада. Вижте какви глави! Може да си ги купиш. Ма нямаш пари. Тук има 17-20, тук ще вляза. Защо не може, бе? Това да си купуваш глави! Не, тук. How to join, съкай! Почна ли? Аз веднага отивам към кралския част. Кога почва? Ще се върнем когато почне. Това сега ще почне ли, ама кога? Чакай, сега се връщаме като почне играта. Така, върнахме се на някаква, в един друг върни топки от ком. В един друг сервер. сервер. Спри да ми фърли топките от ком. Вече станаха 3 мълчите. Ще влезна в някой друг. Къде другаде няма... Аз не искам Survival Games. Няма ли PvP? Напиши долу на черта. Наклона черта Съгалив. Добре. Тук. Наклона черта. Леве. Съгалив. Така беше казал, че се пише Съга. Аз ти казах. Съга. Леве. Отделно ли го написа? Аха. Виж там как се пише, дай назад. Сега там при Survival Games. Ето така се пише. Добре. Сега. То. Напиши на доклада черта спълно. Наклона черта спална. 3 секунди. Добре. Че сме спална. Супер готини неща. Някой си ги е фърли. Супер готини неща. Джак. Какво правят тук, Купуват си неща, ако си тъп. Злати ябълки, злати. Енчантинг. Вижте сега какво ще се превърна. Изрод. Ето вижте, изрод. Изрод на вага. Изрод. Аре бе, ще те фрасна в Я виж какъв му енчант. Виж какъв му енчанта. Трябва се бия с животни, бий с животни. Виж му какъв е енчанта. Кой? На меча, на кое? Страшно две басите. Давай, кокошко, мризай. Няма ли, убий го. Вената, убий го. Криско Про БГ. Аре бе, тапана. Нали уж си Про? И си БГ. Ми тук е PvP-то, ако си тъп. Ма излез тук. Излез тук. Скок, бягай. Тук си вече не си в PvP-то. Защо тогава ще гора? Защото ще гориш. Не винаги яжуе! Ще ви е майката, бе, махайте се, бе. Ти си махни тази чибана глава и си служи каската. Ема трябва да излезнеш е тук за то бедро. Айде излез! Нали искаш да си в PvP-то? Ти ли? Ела ми, бе, гъс. Шарпнес. Ти едвам го биеш. Златенка? Аре, стигнете ме, бе.
Добре, Да, аз хвана. да играя. Чакай. Какво чакай, ти играеш половин час.